إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، за тая вечер съм избрал да чуем един хадис от хадисите на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Хубавото, че е известен хадис, прекрасен хадис, но лошото е, че този хадис си го знаете. И може да не ви е интересна лекция. Но, понеже се намираме в такива дни, празнични, коледни, новогодишни, и хората са настроени в съвсем друга посока, не в посоката, която трябва да сме. И колкото и да сме вярващи мусулмани, колкото и да сме спазващи, стриктни, гледаме, че делата ни показва съвсем друго. И Аллах Та'аля в Корана Керим казва: „Лима тaqулуна ма ла таф'алун“. За какво говорите неща, които вие не ги вършите? Излизаш отвънка и ги питаш: какви сте мусулмани? И какво празнувате днеска, бъдни вечер? Други Коледа, други Нова година. И нормално е да говорим за тия неща, защото и днеска в Сатовче, като говорих, викам: малко си остър срещу дедо Коледа. Викам: ако имаше дедо Байрам, нямаше да съм така. Но понеже дедо Коледа пък няма връзка с моята религия, то няма връзка и с другите религии, но пък при нас е абсурд. И затова е нормално да говорим за тия неща, да се посетиме, да видим през къде сме. Защото времето си върви, гледаш хора, които са в напреднала възраст на 70, 80, 90 години. Айде, някои са млади на 30, може пък и да се оправя и да се поправя. Но всичко това става, ако ние седнем и си кажем нещата искрено, от сърце и в лице. И затова не трябва да се обиждаме, когато чуеме нещо, което ще да засегне по време на лекцията. Няма забрава на един велик семинар, който бе в Мекка преди доста години, и всички бяхме хора, които сме завършили висше ислямско образование, и накрая пред нас застава човек, който няма никакво образование, но е бизнесмен, който Аллах Та'аля му е дал, вградил, това не става с наука, да е бизнесмен и да помага на исляма до последния му дъх и заминал до някъде. Същия човек има в България лично негови 57 джамии построени. Шейх Абдулла рахматуллахи алейхи, той почина. И той вика: ще ви кажа само едно единствено изречение, да много запомните. Да знаете, вика, че това, което излезе от сърце, то стига до сърце. Това, което излезе от уста, върви във въздух. Това го е разбрал през живота си. Човек каквото и да прави, ако иска да помогне на един човек, ако го направи от сърце, то ще стигне до него. Но ако го направи с уста да го видят хората, то върви във въздуха и не стига до никъде. Така че в днешния хадис искам да разберем за най-важната част в човешкото тяло. Какво казва Аллах Та'аля в Коран Керим? Какво казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям? Защо и Аллах, и Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям обръща толкова внимание на този орган, а пък ние хората, като мусулмани, верващи, практикуващи, некак си подценяваме заповедта на Аллах, заповедта на Расулуллах и се поддаваме на живота и забравяме кое е най-важното, за което ние трябва да се грижим. Затова казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, като иска да ни вземе вниманието и вниманието на сахабето, когато го казва директно пред тях. Казва: „Ела
10 мудлга. Еля, сега го превежда като ето. Но няма нужда да се превежда, защото няма смисъл. Расулуллах салалаху алейхи ва саллям, както да каже Еля! И всички съдовете млъкват да чуе какво важно ще им каже Расулуллах алейхи салату ва салям. И казва, инне фил джеседи мудлга. Наистина, във всеко човешко тяло има, къде са го знаете, това ви го казал в началото. Лично нещо много ще дадат, но сега няма да дадете. Във всеко човешко тяло има парче месо. И да салюха джесето кулю. Когато то е добре и здраво, здраво и цялото тяло. И да феседе джесето кулю. И когато то се развали, разваля се и цялото тяло. Еля ва хуал. Пак казва Еля. И това е сърцето. И днес да погледнем какво правим ние с това сърце. Казва Расулуллах салалаху алейхи ва саллям, всеки, който идва на дунята, идва с чисто нов бял лист. Така ли? И това е сърцето. И днеска детето става на 2 годинки. И майката се чуди сега как да сложи петно на това бело листче. Така ли? И казва, сине, утре ще дойде дедо Коледа. Ще ти донесе прекрасни подаръци. Така ли? И всички са щастливи, радва я се и детето и накрая гледаш на утрето, детето отишло там при дедо Коледа и плаче, защото го е страх от грозния дедо Коледа. Детето писка, тя щастлива, прави си селфи с дедо Коледа, може да види във Фейсбук цялата деня. Това ли е истината? Които влизате във Фейсбук, чекте гнусти, едва да влиза, гледаш мусулманки, забулени, разбулени, седят, верващи, неверващи, всички се натръскали с дедо Коледа. Изпълнили всички желания. И как искаш от това детенце утре да стане и да рече бабата, никога не ме лъжи. Как ще го каже, като то на 2 години не разбира? Що го лъжиш? Кажи му, че ти си му подарил този подарък, че ти си му го купил да обича тебе. А то обича дедо Коледа теб не да иска, защото он е по-щедър и успял да му купи подарък, да му го докара от не знам през колко държави да дойде във Вълкостел. С шейна, с селен и какви не неща. Чудеси от мусулманите. И както казва Расулуллах салалаху алейхи ва саллям, ще дойде време, ще ги следвате другите. Шибран, педя по педя, стъпка по стъпка. Тия влизая в смиската, докато вие преди те години. И субханаллах, завърте се времето и гледаш днеска мусулманин, мусулманка, забулени, кланяе се, спазва и накрая един харам. Възможно ли да те вкара в дженем? Възможно ли е? Да или не? Разбираш, че е възможно. Какво казва Расулуллах салалаху алейхи ва саллям? Може да излезне думичка от вашата уста от човек. Ла юлки леха бален. Не я обръща внимание. Подценява я. Ето толкова една думичка. Но пред Аллах тя е велика. И го вкарва заради една думичка вечно в дженем. Представете ли се? Ядосва Аллах азза ва джал с тая думичка. Да не би това Аллах да го обича. И детето идва чисто и първото, с което започваме да го захранваме с лъжа, а лъжата е един от най-големите харами. Така ли? Какво казват сахабите? Я Расулуллах, ако един пие ракия, мусулманин ли е? Да. Ако откраде, мусулманин ли е? Да. Ако извърши, да. Ако излъже, ядосва се и става и казва, не, никога. Защо? Защото мусулманина не лъже. И пробвайте, един път като излъжеш, втория път е по-лесно. Третия е благородно. И четвъртия халал. И затова някой път да кажеш, кажете ми, кой не лъжи, няма такъв, не може да обсъдим, че този човек
никога не ме лъжи и никога не лъжи. Трудно се намира. Защото винаги намираме някаква дуньовска причина да излъжим. Затова детето идва чисто. И когато има харам, слага се черно петно. Черна точка, черна точка, черна точка. И като стане на 70-80 години, листа бел ли е черен? Зависи от човека. Относително. Но повечето, като гледам са черни. Черни лист. И накрая Аллах да затваря листа и слага печат. Защото всичко е черно. Днес споменах в Сатовче, ще го спомена и тук. Човек, който в тия дни, такива към края на живота си, иска да си направи равносметка на живота. Човек, който е стриктен, верва в Аллах, мине година, прави се равносметка. Мине Рамазан, прави се равносметка. Идва Курбан Байрам, прави равносметка. Какво е направил? И сяда днеска и вика, какво съм направил? Изведнъж, Субханаллах, аз съм на 60 години. 60 години е стигнал. Колко ще? Какво толкова 60 години? Има още 60? Я дойде, я не дойде. 60 години, да ме края ти е дошъл. Казва Расулуллах, мусулманите, умета на Расулуллах се живее от 60 до 70. Що ме качил 60? А средния крак е вече в ахирета. Той седа и казва, колко са 60 години? Колко дни са? 60 години колко дни са? И пресмета и казва 21 500 дни. Така той ги е сметал, не знам дали е точно. 21 500 дни. Ако съм направил във всеки тия ден по един харам, колко харами има? 21 500 харами по един. Докато дойдеш на Акшам, ще погледнеш разгода на жена отвънка. Идеш на сватба, която е харам, ставаш кумица, дигате шампанско, празнуваш Коледа, какви неща, рожден дни. Други извършил прелюбодеяние, други излагал, други е убил, други много харами. И изгледаше за един ден, някой може да е 1000 харами. Така ли? Субханаллах, като направи Субханаллах. И то моето сърце къде е? То живо ли е въобще? Има ли го вътре? Така трябва да мислим, да си правим равносметка, да викаме Алхамдулилlah, какво толкова, като поглед на уния в кръчмата, като поглед на уния сега там, къде ще празнува много, те са много по-зле. Те не ги гледай. Тия са затънали. Гледай тия, които са горе. Звездите, Бубакър, Омер. Тях може да стигнеш. Тия буклуците не се учи от тях, от буклуците. От буклук няма какво да вземеш, то смърди и сега го горита на улицата. Ама на звездите всеки завижда, защото грее в небето, иска и той да грее горе. И ти трябва да си такъв. Затова казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, когато това човешко парче месо вътре е здраво и човешкото тяло. Викам, Субханаллах, от медицинска гледна точка наистина е така. Защото Расулуллах го говори от религиозна гледна точка. Но гледаш, човек идва в джамията и изведнъж получава инфаркт, сърцето вече не е същото и държавата веднага го пенсионира, му дава пенсия, помощ, да може да живее човек. Що му дава пенсия? Защото вече не е оня, който беше до вчера. Не може да работи тая работа, която е работил до вчера. И затова много от тях в началото започва да се кланя и на стол. Защото не може да иде довика, сега ще се пазиш 1, 2, 3, 1 година, месеци наред, трябва да се пази. Той е човек, докато е жив, никога вече не може да възстанови това сърце. Така ли? Не може. Когато става въпрос от религиозна гледна точка, много по-зле. Извърши един път прелюбодеяние, иде да го повтори, да ви даде като първия път хубаво. Така ли? След това трети път, четвърти път и накрая Аллах да слага печат, проклет. Никога няма да види милостта на Аллах за учен. Така и с другите харами. И това е сърцето. Трябва да го запазиш, както си дошъл на земята, живееш и той се връщаш при Аллах. Как се връщаш? Както си дошъл. Трябва да го върнеш пак чисто.
Ама трябва да се грижиш за него. Сега не за какво се грижиме? За тялото да изглеждаме хубави и красиви, но пред хората. Като на сватба. Погледнете хората как са се облекли. Видели ли сте? Особено жените, Аллах трябва да пази. Да сте ги видели така на Байрам, да се барнете на джамията, да видите всички с костюми, с вратовръзките, парфюмери, да светите на Байрам, на джумата, що не сте така? На Сабах, на Кладина книга, що не сме така? Идваш да се срещнеш с Аллах, да ти опрости всичко, да женете, изведнъж идваш, чорапите скъсани, от кравата непарфюмиран, мръсен. Що? Защото не сме в час. Не сме в час с това, което изисква Аллах за нас. Така че, ходят кирам върху тем, сега трябва да мислим. И целта тая вечер да разберем от моето идване е какво сърце има в моите гърди. Дали е чисто или е мръсно. Сега почна да питам, Ибрахим, твоето сърце какво е? Моето е чисто. Ти, Миджо Сулейман, какво е? Моето е чисто. Едва и някой ще каже, не лъжа, моето е черно, мръсно, потрънало. Никой няма да каже, моя нос е соколив. Но тук ние искаме да научим истината, да разбереме на истината. Ти пред себе си да признаеш как ставаш пред Аллах, да си искрен със себе си, да речеш, днеска чух в джамията, Хусейн говори за сърцето. Моето сърце дали е чисто? Дали наистина на место моето сърце? Утре, като застане пред Аллах на Каяметския ден, знаете, че всичко е в тъмнина. Дали ще има някакъв нур да излезе оттам, за да може да видиш пътя? Защото там свет само нура на имана. Затова искам да ви кажа, не 50 или 500 точки, ще споделя само 5 точки. Дано запомните. Викам на джамата при нас да не са 5. Една точка да запомни, пак ще не от полза. След година ще припомним, втора, трета, пак ще ги запомня. Но 5 нещица, по които трябва да познаем дали сме мръсни със сърцата или сме чисти. Но според вас как мислите, кое командва човешкото тяло? Разума или сърцето? Най-много се усеща, когато човек е влюбен в негова девойка. Или обратното. Какво вика майката? Синя, слушай си сърцето, ще ти каже. Що не ви слушай главата? Слушай разума. Защото разума се подчинява на сърцето. И затова Исус се казва, не казва, човешкото тяло има сиво вещество, ако го размърдате, ще сте умни, ще научите Корана наизуст. Не! Казва в сърцето чувства. И затова, когато се струпа е много тежести, сърцето сдава багаж. Така че, ако да кирам, искам да споделя 5 неща. Първото, ако имаш чисто сърце, за някой ще каже, ама това ако е проблем. Ако имаш чисто сърце, това ще познаеш. Първото качество е човек, който има чисто сърце, той вижда само хубавите неща в хората. Демек извлича и попива хубавите неща от хората. Има всеки лоши неща. И аз имам лоши неща, и в характера ми има лоши неща. Някой път устата ми избърза и каже преди да размисли. След това съжалявам. В яда човек и неща прави. Хвала и Библия, това не съм го казал. Но той бил ядосен, тогава шейтан не говори вместо него и той съжалява, но излезва от устата. Който има чисто сърце, той винаги гледа и приема от хората само хубавите неща, от които има той полза. От лошите имаш ли полза? Нямаш, като нямаш маники. Това те натоварва, това те кара да мислиш, това те кара да не спиш, това те кара да се нервираш. Иса алейхи селям, предпоследния пейгамбер на Аллах азза ва джалля. Иса алейхи селям с неговите ученици, както някакъв сахабията, само че него са били хавариин, вика 12 ученика имал, стрикни, които ставят, днеска и вика е светци, другата религия, но те не са светци, но са достойни мусулмани пред Аллах азза ва джалля. Върват си, той по пътя си върват, той им разяснява как да прави ибадет на Аллах азза ва джалля. И изведнъж, когато минава покрай пътя, гледа я куче, който е умряло преди няколко дена. При
Например, умряло преди 10 дена. Това куче, като гледаш до пътя, се издуло, вмирисало се, грозно, разпада се, черни по него. Така е, като видим животни. И всички от сехабедата, как смърди под това куче. Откъде идва толкова смрад в 20-30 см животинче? Така ли е? И сега нарочно се приближава и казва: Субханаллах, какви бели и хубави зъби има това куче. Изгледал ли е нещо хубаво? Значи в това, което е пред тебе, не дай гледай на опашката, не гледай това, което на тебе ти е полза. Също и в хората около тебе, с които ти живееш. Всеки си има кусор. Всеки си има някакъв недостатък. И ти отиваш и че въркаш всеки ден точно в този недостатък. И постоянно правиш рана, и като стане раната голема, не може да оздравее. Но това ще гледаш хубавите неща. Така и с жената ти, така и с майката, така и с приятелите, така и с обществото, което ти си тук. Много голяма отговорност, когато човек е обществена личност, като имамин, като кмет, като муфтия. Като вие всички гледате това, което е отпред. И друго е те гледа две очи, друго е те гледа 200 очи. Викам, ма виж, Хусейн Ходжа празнува Коледа, бе, човек. Аз го видях, той празнува. И какво ще стане с обществото, ако стане? Вика една жена, бе, Хусейн, ти само говориш за забратката. Погледни, има и забрадени развалени. И вика, сега като има развалени забрадени, аз трябва да кажа, ходете се разголени. Това няма как да стане от моята уста, няма как да излезе. Ама погледни, в кръчмата има искрени хора. И има, наистина има. И в джамията наистина има буклуци. Но аз не мога да кажа, ела, ние пияните в кръчмата. Няма как да стане. От моята уста няма как да излезе. Защото Аллах да ме задължава да говоря също това, което е харам. Затова първото нещо, което ви споменахме, е човек винаги да извлича хубавото от това, което не заобикаля. Иначе лошото всеки си го има. То си е вградено. Но проблемът е, че като започне да се мучиш само лошото и да трупаш, сърцето не може да отстиска. Да има и то граници. Но ти слагаш, опитваш се мръсотиите и твоето сърце става мръсно. И тук ще си разбереш през къде си. Дали сърцето ти е чисто, дали е получисто, дали е малко чисто, колко ти ще разбереш. Но първото е, започваш от тук. Обществото около теб, ти какво ще вземеш от теб? Какво виждаш? Виждаш само хубавите неща. Второто нещо, което наистина е също сериозен проблем. В чистото сърце не присъства завист. Представете си, ако сме за времето на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и каже, ние сме седнали и аз, всички. Расулуллах е отпред и рече, ей, джамат, ако сложиме имана на Хусейн Ходжа на една везна и сложиме всичкия вашия имани на Дедокаеметския ден на другата везна, имана на Хусейн Ходжа ще наделее. Маля ще умна от завист, от жените ще умна. Така ли? Той го казва за времето на Расулуллах, се казва го пред всички. Абу Бакр е точно този човек. Някой от тях да изпитвал завист към Абу Бакр? Никой. Всички навежда я глава и се радва, че той е пръв, защото никой не може да го изпревари, защото неговото сърце и преди исляма, и след исляма винаги е чисто. Там няма харам. И никой не му завижда. След това казва на Омер радиаллаху та'ала: излизаш Омер към джамията и шейтана бега от тебе. Видите на улицата бега в друга улица. Някой да зажи, ако можеш стане. Не! Осман радиаллаху та'ала: я, Осман, излизаш към джамията, всички мелайките навеждат главите срамки от тебе. Някой да му завижда? Не. Представи се, ако си Ходжа да си купи последен модел джип Мерцедес. Мале, Фейсбук ще се запали. Бях в Испания и ме разкарва една лекция там и ме кара мой приятел, който има БМВ. БМВ да река, че последен модел не е. Нормално БМВ. И коментари
снимах. Коментари от тук, от Вълксел до Пашово. Па защо си купил толкова скъпа кола? И он човек оттам пише коментар, това не е негова, това е моята кола. Викам, субханала, ако знаеш, че се снимам пред Бурдж Дубай, да ме бе попукне от завист. Да мисля, че е мой. Викам, вижте какво нещо. А в чистото сърце няма завист. Защо? Защото като знам, че моят приятел има пари, или има кола, или има каквото и аз ще имам. Мусулманското общество е така живее. Така ли? Кен Буниян Марсус, казва Расулуллах ﷺ, така е в градено, не може да се срути. Защото като имаш ти, аз имам. Ма като нямаш ти, аз няма да имам. Ако имаме пари, ще помогнем на сирачетата. Ма като нямам, ще гледаме. Като имаш кола, ще ме докараш до лекцията до тук. Аз няма да идвам и няма да се може. Ти ще ме докараш, защото имаш. Но, пак казвам, така мисля, тъй като има чисти сърца. И затова казва Али радиаллаху та'ала, ал-хасаду шаррул амрад. Завистта, шар е исм от тавдил на арабски, в арабски има такива специални форми. Завистта е най-лошата болест. Сега вика, най-лошата болест днеска е спин, трънки. Най-лошата болест е завистта. Знаете ли защо? Отговор се крие в хадис на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Защото завистта унищожава всички рисева и топени, които си направил, както огъня унищожава дървата. Така ли? Тогава за какво завиждаш? Някой викам, аз благородно. Завист на арабски означава да отнемеш това, което е при него и ако може да дойде двойно при тебе. Значи той има кола, но ако може да се запади неговата, пък аз ще да имам две. Не една, две да има. Това е завистта. Това е унищожителното. Това унищожава нашето общество. И затова казва улемите, че завистта, и казва Али радиаллаху та'ала, най-лошата болест. Също казва Али радиаллаху та'ала, ръсул разаи ал-хасад. Главата на всички разаи на резил е завистта. И някой път виждаме човек как затъва, става резил в обществото и всичко това го постига заради тая мръсна болест. В мусулманското сърце няма такива неща. Кой който иска да има, той отишъл на хаджила, ако не има 2 милиона, раздава на бедните. Аллах да му увеличава, нека да раздава. Нека да иде на джилък, защото като иде на Арафат, че яра Бог прости на Хусейн Ходжа. Нека да влезе в Фирдеуса. Така ли е? Така е исляма. Но ако има завист, ще се сети ли там той за мен и за тебе? Ще сети други ден. Няма как да стане. Защото представи си Аллах му кара време в четет неговата дуа. И той от тук шейтан започва да му разкърсява и изостава. Така че първото беше да гледаме само хубавите неща. Второто е да не се завиждаме. Да не успеем. Второто е много трудно, но да не успеем. Третото е хуснул дан. Винаги да мислиш добро за хората. Дори и да гледаш, че говори лошо за теб. Дори и да гледаш, да го чуваш, че той те псува. Да направиш така, че от това лошото, което излиза от неговата уста, да дойде при тебе хубаво. Накрая ще дам пример. Да чуем точките. Но ще кажа пак думите на Али радиаллаху та'ала. Той казва, да, елмара ахика аля ахсани. Остави това, което става от твоя брат, излиза някаква думичка и някакво дело. Каквото и да е лоша думичка, ти не дай да се нервираш. Приемай го спокойно. Аз думи на Али радиаллаху та'ала. От него е потеклото на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И казва Расулуллах за него, утре ще дам знанието на човек, който го обича Аллах и той обича Аллах. Пред всички световете. И Али радиаллаху казва, когато виж човек говори нещо срещу тебе, ти си го чуваш, нека клюки. Клюките ги оставяме. Там няма вярно. Но гледай го, че той човек те псува. Говориш срещу тебе, пред тебе. Ти
се замисли, спри сега, субханаллах. Сигурно ме обича този човек, за да говори така за мен. Така ли? Какво казва Хасан ал-Басри? Идва при него и казва: Хасан, той човек те псува цел ден. Ти сега на пладнина си седнал да разговаряш с него. Май никой бе човек, не дай говори с него. Аз го слушам, говори, само си ще бе, субханаллах. Аллах да му прости, сгреши. За тебе ми е жалко. Не може ли шейтанът да намери по-добър почтъче от тебе? На кой слугува? На Аллах и на шейтана? На шейтана точно по тези неща и ние тръгваме. Но Али радиаллаху анху казва: остави и вземи добро. Хатта ятике ма яглибу гемин. До кога? Докато не дойде ясно доказателство, си сигурен, че той наистина иска да те съсипе. Но и тогава казва: وَلَا تَغُنَنَّ بِكَلِمَةٍ خَرَجَتْ مِنْ أَخِيكَ سُوءًا. Но никога не дай да вземаш това, което е излезнало от устата на твоя брат, за лошо. Защото той е мусулманин. Може по време на яд, може би жена му да е болна, може би вчера майка му да умряла и не на себе си. И изведнъж казва нещо, ти се чуеш субхана, как може той да ме псува? Ти го взима и за добро. И субханаллах, това ако го успее, наистина няма да има проблеми. Защото той, който псува и говори, винаги няма да спи. Нервите няма да му дадат. Но ти, като не ти пука за нищо, легаш бисмилях и ще помисля, че си болен, не може да станеш, защото не ти пука за нищо. И затова казва Али радиаллаху анху: وَأَنْتَ تَجِدُ لَهَا فِي الْخَيْرِ مَحْمَلًا. Винаги, когато чуеш лоша думичка, казва той, винаги се старай да намериш, както в началото легваме, е хубаво да излечеш. И тук казва, излезла лоша, ти го обърни за добро. Ще ви дам пример след малко, да стигнем до там. Четвъртото нещо е. Някой път се усеща в някои хора, чувствам го някой път на лекциите, дори в колегите го чувствам някой път в ходжите. Улемите казва да разбереш дали имаш чисто сърце или мръсно сърце. Ако ти е чисто сърцето, в твоето сърце не трябва да има никаква твърдост и студенина. Гледаш на твоя брат мусулманин е болен. Какво трябва да направиш? Какво казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям? Да купиш една кутия бомбони и да идеш да го видиш в болницата. Ако не можеш по телефона, Хусейн, разбрах, че си болен, бил си в болницата. Верно ли е, как си? А най-малкото, що наистина така, запалиш колата и ще идеш да го видиш. Така ли е? Това е задължение. И по това ще го знаеш сега дали сърцето е чисто или не е чисто. Но щом чуеш, че е болен и се правиш на най-ме субханаллах, за какво пазайде да го? Той ще оздраве, що на джумата ще го види. И четвъртък вечерта ще не ходжа умира. И изпускаш. И тук изпуснеш, там изпуснеш и после. Затова по тия неща, слушаш, че е катастрофирал човек. Отиваш да го видиш. Дали ще е дома, дали ще е в болница, дали ще е в София, ще идеш. Заради Аллах азза ва джал. Никога не дай да подценяваш добрина. Какво казва Расулуллах? Дори да се усмихнеш на твоя брат в лицето, може да ти е тежко, да не ти е приятно. Заради Аллах само му се усмихни. И това е садака. Няма пари, няма това, няма онова. Представи колко сме в женията. Сега като се здрави се ми се усмихнеш на всичките. Ако са 50 човека, 50 усмивки, ай сега да сметаме със селките, сметка, че и по 10, изведнъж да се на 500 сева, в джамията по 27, за 2 минутки. И печелиш толкова много. Другото, което е, човек се нуждае в нужда. Не само да се усмихне. Има в нужда, казва, имам нужда. Да ме закараш до Благоевград. Няма кой да ме закара, имам преглед там. Кажеш, сега не мога, колата ми е развалена. Кажеш, не е развалена. Иди бе човек. Иди. Изпускаш нещо, което може да те вкара директно в дженнет. Субханаллах. Скоро бях при една жена. Бях на лекция в нашия район. В друго место, не в моето село. Гледам, че липсва.
Една приятна жена, която винаги успява да ме разсмее, Аллах да закрие, да оздравее, но има тежка болест, Аллах да я улеснява. Викам, що и тя е много болна. Викам другия път, като наресеше да види, викал, Аллах, знаете ли, ще отиска до такава. И на утрето отидох да я види, викам, Субханаллах. Затова казва Аллах Аззаваджал в хадис Кудси, който и да види болен, наистина Субханаллах нещо велико. Отиваш, казваш Аллах Аззаваджал в хадис Кудси, който и да при него ще ме намери там. Над 10 пъти тя с радост хваща за главка Субханаллах, но си ходил дошъл да ме види, но че Аллах напълно отишъл да види. Тя не може да повярва, че съм отделил от моето време да я види. Аллах да е доволен от теб, Аллах да те закриля, и тебе, и семейството ти, и децата ти. И плаче и се моли. Ако не бях отишъл, няма. Субханаллах, да ми изпита и мене. Имаше приятел, който ми звъни всека сутрин, Хусейн, как си? Добре ли си днес? Какво правиш? Имам здравословен проблем. И Субханаллах се чувствам себе, Субханаллах, алхамдулилlah, той човек ме обича. Обикновено няма да те звънне. Но човек, който те обича и ти показва, че в неговото сърце има чистота, не мръсотия. И петото, последното нещо е, ако имаш чисто сърце, прощаваш много лесно. Но ако е мръсно, зобле. И аз го виждам на джаназията. Чините ли халал? Чините ли халал, бе? Ми рече халал, да го дава дженнет. Така ли? Някой път дори, пробвайте го. Дори и ти да си невинен. Знаеш, че той е виновен. Субханаллах, иди и му речи халал от мене. Да се прегърнем и да се съгунем, както се побежда. Всичко, което било. И Субханаллах, чувстваш в гърдите нещо, не облегчение, някаква сладост на имана не мога да го опиша. Това е и с пресъхабетата, и те го описва на същия начин, и днес е същото. Аллах Аззаваджал ме изпитал със едно от лошите качества. Има много големи над. Не е нещо, което се хвали и не го искам. И се боря 20 години с това нещо. Когато ме нарани човек и ме обиди, умрела. Може да се кланя зад мене, пред мене, на хаджа с мене, умрела, не го виждам. И алхамдулилlah, когато си го сложиш да се пребориш и го правиш заради Аллах, наистина става. Сега не ми пука, гледам го, че ме псува, гледам, че ме обижда, гледам, че ме подминава, отивам селямо леко, как си ми приятел, какво правиш, как спа, да не би да ме сънува нощецка. Алхамдулилlah. Става ли? Разбира, че става. Та ние заради Аллах, ако не може да простиме, как ще ни прости Аллах? Ние сме нищо. И не може да простиме. Какво става? Искаш Аллах да те изтрие всичко и да станеш в дженет, прости и ти. Затова Ихватъл Кирам не трябва да оставяме неща. И пак казвам, ние сме свикнали, това е необикновена вода, земзем. Ние сме свикнали някой път, само за да спасим хадис и викаме халал. Така ли? Като речеш халал, на утрето, защото се си халалосали, аз ще изтрили това. Ще приятел да пием по едно кафе. Гледалите на криво, значи пак не става, значи халала си е там останала. Да си. Значи като кажеш халал, утре отиваме да пием, приятел да ме закараш до София. Няма проблем, тръгваме. Забравено ли? Наистина и Аллах Таля го е забравил и го е изтрил. Но оставиш ли го в китаба да си пише халал, но па не може да... Не, като се хабетата халал, изтрито е. Не трябва да го повтаряш. Така че Ихватъл Кирам накрая искам да споделя една също, която обхваща почти всички тези неща. И както на другите места казвам, някой път ние като заговорим примери даваме, Абу Бакр радиаллаху та'ала, Усман, Али, Айша, тук някой от вас ходи, ама ние хора не може да ги стигнем, беше. Така ли? Ще ме сравняваш ти Хусейн, който с Абу Бакр. Далече. Затова днешния пример ще го дам с човек, който днес е жив. Има един известен шейх в интернет от Шам, където унищожава и кефирите, унищожава и нашите братя мусулмани в Сирия и в Йордания. Избиват ги наред. Но както казвам, аз няма неплатено бяди, всеки ще отговаря пред Аллах Аззаваджал.
Рано или късно. Има един известен шейх, има специална тактика на преподаване. Дарба от Аллаха се отдел шейх Наблус. Той изнася лекция и казва, отивам на посещение на мой приятел в Шам от Дамаск, много известна Джамия Уърт. Познавам го този човек, хафиз на Корана, знае целият Коран на Исус, децата му, семейството, възпитани, интелигентни, той има наука и обикаля целия град, район и възува. И реших един ден да го видя, да го посетя заради Аллаха Аззаваджал. И отивам при него в джамията, кланяме се с него, като шейх Набруси е много по-учен и известен имами, на който е в джамията. Но субхана някой път, както много пъти го казвам, искреността знае само Аллаха Аззаваджал. За това, че си учил в Медина или в Йордания, или в Египет, или в Софийския, и че имаш някакви шахадети, титли пред името доктор, професор, прознано, каквито не въжи пред Аллах. Пред Аллах въжи искреност или не. Казва, отивам при него на гости, сега да ми джамията си джамията, вика, шейх, помниш ли така човека пред джамията? Има магазинче, някакъв си човек. Обикновен, клющав, слаб човечец, продава зеленчуци и плодове, както там вика худралат. Вика, познаваш ли? Вика, познавам, като и паси подава отвънка. Вика, той човек не е обикновен. И валлахи съм искрен завиждам. Той е имами, знае целият Коран на Исус, он не си го знае като мен електор ръке, фелилаф и клюв за тът. Обикновен човечец продава зеленчуци да си издържа семейството беден. Няма нищо. Вика, шейх, сънувам го една вечер, той същия, в съня си. Но преди него сънувам кой? Сънувам Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Споменаме по име, вика, шейх, иди и кажи на този бакалията отвънка, който продава зеленчуци, че той и аз сме така в джамията. Когато чуеш това, винаги си мислиш, че той е човек, защото в хадиса, който се грижи за едно сираче, той и аз сме така в джамията. Така е хадис. И аз се отнесох към това една тогава, ще му кажа, значи той се грижи за някакви сирачета. Гледа го втора вечер, трета вечер, Расулуллах се към не ще да му кажа. След пладен, отивам при него, в бакалията, към шейх, селам алейкум, алейкум селам, как си, пък вили търговият, седни, вика, искам да си кажа, вика, една много радостна новина, затова по-хубаво да седнеш. Защото наистина, ако ми го каже и на мен, и аз сърцето ще притупа. Да ти кажа, Расулуллах, 21 век бе човек. Расулуллах ти казва, човек, който искаш прави, чекам те джамията, е така сме заедно. Моят двореца на Расулуллах не може да ми стиска сърцето. Не може да ми казва за себе си, не може да ми стиска сърцето. И това вика седни. Той вика седа, вика сънувам Расулуллах салалаху алейхи ва салям. И те показава в съня ми каза, кажи на той, че той и аз сме така в джамията. Той вика се стъпи, се не знае какво да прави. Субханаллах. Почна да плаче, върти се около мене. Вика, обаче, вика, искам да ми кажеш защо. Как си го постигнал, бе, човек? Аз съм имамин. Знам целият Коран на Исус, не се занимавам и съм тук при тебе и жена, за може да загледа, може всичко може. Може да излъжи в кантара, може да излъжи в парите, така ли? Търговеца е така. Какво направи, бе, човек да спечелиш женията? Вика, ще ти кажа, но ще ти кажа у нас дома. Тук не искам да го говоря. Отива и майка, седна ми нале чай, вика, ще ти кажа. Когато века бях млад Евгений, харесах се една девойка. Харесвам се девойка, отидох, поисках я, вика, с моите родители от тайните, съгласих се, писаме си никак, прибрах я от дома и се оженихме. Затова ли ще спечели? Няма как да стане. Иначе любов тук е гаджета Бог при нас. Всеки има и жените има любовници. Да, ама не. Вижте някой път човек, когато се вслуша в тия неща и сърцето е здраво, заедно с Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Обаче, вика, оженихме се и гледам, че тая жена не е на место. Извършила е прелюбодеяние. И 5 месеца женени сме, тя почна да ражда. Де да е днеска при нас тук в България? Нормално бе, когато те сега забременява по Фейсбук. Нормално
нормално в 5-ти месец да роди. Така ли? Виждецинта колко е напреднала, може и Витро затова ражда в 5-ти месец. Субханаллах. Не може да роди в 5-ти месец нормално. Кажи, какво направи? Ами исках помощ от Аллаха Аззаваджал. Той като се жени вижда, че не е вред жена, защото тя е бременна 4 месеца. И не я докосва жената и се чуди какво да прави с тази жена. До 5-ти месец се ражда. 5-ти месец жени, тя вече 9 месеца и ражда. Се го я Раб. Цяла нощ се моля и тя ражда преди нощта. Моли се, я Раб, моля ти се Тауфик. Тауфик не е успех. Тауфик, както много пъти казвам, ако има тук 1000 катинара и ти трябва да избереш тези катинара, правилният катинар за ключа, който ти е в ръката. За 2 секунди ще стане. Ако имаш Тауфик, отиваш, взимаш го ключ, ще се ключ. Ако имаш Тауфик, нямаш, ще се въртиш 10 години, няма да го ключ. Каза, я Раб, моля ти се, напрати ме, как да постъпи? От тая жена да направя достойна мусулманка и това, което ще роди, да отполза на умета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Моли се цяла нощ и Аллах таля да наплати, ставам на сабах, излизам към джамията, само че които са били на хаджилък ще ме разберат и те, които са учили по държавите арабските, там това, което се учи в джамията, се предава навънка. И слушаш, когато рече имам Аллаху акбар, всичко се чува отвънка. Вика, аз нарочно закъснех, кланяш сунета у нас и имама започва текбира и чекам да започне и първия рекат, взимам бебето от моята съпруга и тръгвам към джамията. На втория рекат пристигам при джамията, тя тръгва я на ръкю и аз оставям бебето пред вратата и влизам в джамията вътре. Аллаху акбар, кланя се пред нашите мусулмани, дава селям с джамата, само че той докладва още един рекат, а джамата вече излиза, кой за работа и бърза. И започва да писам, как не ги е срам и мусулмани да си свървят децата? Коя е тая? Коя е тая да я убиеме? Коя е тая да я опрепеме? Как не ги е срам да си свървят децата? Нашият приятел излиза със сърдец. Какво става бе хора? За какво толкова викате? Вика, изхвърлено бебе. Кой е той? Вика, не знам ли го оставил. Вика, не се притеснявай. Аз ще го взема заради Аллах и ще го гледам. Взима бебето и си го носи на майка му, неговата жена в дома. Скрива ли? Заради Аллах Аззаваджал. Прави ли го? Прави го. Някой да знае, никой не е разбрал. Скрива я заради Аллах Аззаваджал. Идва ли наградата? Той още е жив, а Расулуллах казва, което искаш прави, аз не чакам в дженета, ти си ми комшия. Няма такава награда. И казва, я шейх, няма повярващ от моята жена. От кой? От тая прелюбодейката извършила прелюбодеяние. Но при тая награда от мъжа и да те скрие и никой да не те знае. И на каямецкия ден Аллах тая ще я скрие. Сега вика, тя знае целия Коран наизуст и детето, което го отгледаме, не му е, и то знае целия Коран наизуст. Може ли? Може. Ако не разчитаме на тази волята на Аллах Аззаваджал, той ще напътства във всякаква друга ситуация. Ако искаш, Аллах тайна ще те напъти, ще идеш точно, ще го направиш. Но, пак казвам, ако е чисто сърцето, много ли иска Аллах тайна казва? Не иска нищо. Да не ти пука за тоя, да не ти пука за ония. И като видиш, че той човек прави харам, замълчи. Намери удобен момент. Гледай да не го отвърдиш, защото пъти отвръщаване се получа. На най-хубавия начин да му кажеш, че това, което го прави, не е редно. Той е харам, ще му се отрази на сърцето. Петно и ще затъне. На най-хубавия начин, дори да се обиди, пак ще намериш да може да го запазиш, както той човек се е запазил съпругата и семейството. Така че, ако тренирам, днеска си мислим, като видим такива неща, ще бъдат големи награди, да разказваме, да допълваме видни неща. Не. Ако искаме да имаме чисти сърца, достатъчно само 3, 4, 5 точки да ги запомним и винаги да се сетиш за това, което го чу сега. Как може този човек нищо нещо да направи? Така ли? Ако е днес, веднага ще се закара,
ще каже, дъщеря ми е прелюбодейка, не знам с коя преспала, тя е бременна, оправяйте си се. Ама от харама, преди малко твърдя, от лошото да направиш хубаво, от прелюбодеянието да влезе в джамия, влиза ли? Да разбираш, че влиза, но ако имаш сърце, да го направиш заради Аллах за Божа. Аллах да говорим от вас, Аллах да говорим от учата за покаянието. Ще да се ползва и това да ни тежи във везната на Каимецкия ден.